Jeg tror jeg har smitt opp med en idnes stigrende FIFA Mobile David Nice. Takk. Så ga jeg til å pokasje hva det må jeg si i stedet til beta-versetten av FIFA Mobile David Nice. Takk. I hva til tok Google Play beta-portal. Chrome, Google Chrome. Så skal jeg pokasje meg от настройките на играта, как може да промените, какво много са добавили. Също така, моята оценка за играта, в сравнение с предишните версии на играта. Така, идвате и от Google Play се инсталирате. Обаче не направо от Google Play да влезете, а трябва този линк, който е долу в писанието, да цъкнете на него, просто да отидете и да се инсталирате. Така, ето, като се инсталирате, вече сте напълно готови с бета-версията. Та да се мятаме към геймплея на FIFA-та. Пичове, вече сме с геймплея на FIFA-та, така сега зарежда. Както виждате, всичко е променено от предишната FIFA като визия, освен ето тези тук, Daily Login Market и Unbox. Така, намалим малко, защото ме дразни този звук. Виждаме какво ново има на първо лице. На първо лице виждаме лигите, които са нови поне според мене. Така, къмпингите, head to head, което е еднакво и възсъртак, които ги имаше и в FIFA Mobile 18. Така, също тук има Lock of the Ring Beta. Също виждаме, че има и квестове. Така. Имате, освен само това бетата, което имате възсъртак да играете. Да, идем в минуто. Да, виждаме Команд, Коутиньо, Луис Алберто и Облак. Това са обикновените карти на играчите. Те се пакват от бетата, като играете там на бета. Ето тук, като играете. И те по този начин се пакват. Ето от тези 4 мача. Едното, от което е тренинг. Та. Сега ще ви покажа малко геймплей. Да видим какво много са добавили и спорци, какво не ни харесва в тази FIFA определено. Така, първото, което забелязваме, е, че бетата е мега шип, така че не се водете по бетата, че ще е така. Така, видим как се справят с първоначалните неща. Не знам точно как се наричаха тези, които съдиите говорят какви са отборите на другите. Ай, вие не разбрахте. Така, да видим единственото нещо, което са променили с скиловете. Така, сега според мен не мога да правя който си скил искам или просто аз още не съм го разучил или настройките нещо съм пипал, защото по-начално е както на FIFA 18, по друг начин, само с тъч на дисплея. Така, да видим. Също, което аз направих един матч преди да започна това видео, също, което е ново добавено, е шутовете. Те стават много по-добре сега, отколкото преди. Това е нещо, което на мен много ми харесва. Ако съм честен, ви давам оценка на тази игра, ще е 8-9, защото и спортсмените се постарали чак толкова много. Тя е добра играта, обаче не е чак толкова много постарана. Не е вложен толкова, исках да кажа. Та, лагва заради бетата, защото на всяка бета лагва. Така, как ти казвам, стара? Оу, това е много пътя. Лагва е знак. Да. Също и играчите с топка са по-бавни, а не като преди да не можеш да ги настигнеш хем с топка. Вижте сега Девид, искате бавен, не е най-бързия защитник. Не настига без проблем. Също така настига и Коман, който в World Cup 2018 направи едни от най-рекордните спринтове след МБП. Французите. Та. Все пак още може да съдим по играта, защото е бета версията. Та мен ме кефи като цяло. Кой ме кефи FIFA-та? Който ме го кефи, да хваща пътя. Не, шегувам се. Някои хора просто не играят FIFA, не харесват FIFA. FIFA-та им е тъпа. И аз нямам нищо против това, защото и мен да ме накарат да игра League of Legends. О, не. Никога няма да игра. Бих избрал да игра Clash of Clans. Та, ето, разписваме се с първия гол на Коман. С центрирането от Роналдо, защото има 7 номер. Та, все още е нещо, което е променено. Това е първоначалните. Миналата година даваха 3 Роналдо.
А сега не е така, обаче ти дават повече елити. О, исках да копна, обаче твърде късно се стиха. Само мога да кажа на... че EA са направили ботовете ужасни. Вижте, на почти празна врата и не мога да вкара Тархем, това е Челси, а за втори път игра. Та ще довършим матча и ще спирам това видео, защото днес правя да видя. Нищо чудно, аз съм правил по 3. Обаче тогава се е налагал, защото не съм качвал от 2 дни или от 1. Та, какъв прекрасен гол на Коутино, който за малко да каже, че не, нямаше да е гол. Вижте, сам копвам я и той я избива вратарата, обаче твърде късно. Вече като влезна, да, той я избина вътре пак. Место навън, да, логично. Та сега, ако има време, ще ви покажа един от далечните шутове. Но ме кефът, ще направим едно един въз атаки и това ще... А, ти ще забравих. Не знам, обаче бетата са добавили въз атак. Което би трябвало... Да, не е така. Би казал, че къмпинга. Би трябвало да е добавена не бета атаката. Та сега... О, не. На фа. Да. Ая, Педро. Те шутовете отдалече действат много яко. Свалете си, опробвайте и пишете долу в коментарите вашето мнение за играта. Линк долу в описанието, пак казвам. Та, да направя един въз атак, да видите как се справя. Също така имаме нова анимация про отварянето на пакове. Пинсго... Пинсогли... Глио. Аз може говорим имената. Та, опа. Един въз атак да направим. И това е от FIFA-та, бета-версията. Цяло нищо много от старата FIFA, просто малко по-променели ни контролите, графиката. Дори бих казал, че на старата FIFA графиката е по-добре, сега ми изглежда като на Dream League, нищо лично. Също новото нещо е, че позициите. Вижте, сега CDM дори да имате и да ви е CDM... Оф, ще говоря по друг начин. Ако имате СТ и вие също сте поставили на това место CF, то ще ви го брои като под позицията, защото все пак то е горе-долу едно и също. Това е нещо, което на мен ми хареса. Та, почваме и правим първия гол, обаче и той. Добре, Коутиньо се справя твърде добре в едно в едно атаките. Така, сега ще ви покажа един от далечните удари. Обаче този път не продейства. Така. Добре, що ми влиза? Да, обаче, кой ме търсва? Така, все пак има още време. О, Коутиньо, с какъв гол. Добре, така, връщаме се. С още един гол. Коман отдалече! Е, няма гол. Така, да, натаме. Още един удар. Добре, 5 на 7, някак да обърнем резултата. Обаче, мен не стига, че ви показах какво има в новата FIFA и това е. Нищо особено. Та, мерси хора, че гледахте това видео. Да се абонирате, да харесате видеото, защо така да коментирате. Аз бях YouTube, мен. Чао, чао и до скоро.